Добро утро! Епизод номер 694 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е три причини за трудност на разговорите. В този епизод ще ви споделя трите обичайни причини, поради които трудните разговори са трудни. Ще видим къде стоят, т.е. кой е източника на всичките три и как да ги преодолеете. Идеи за преодоляване. Естествено, ще завърша епизода с няколко въпроса за себе анализ. И не просто себе анализ, а и въпроси, които да ви подтикнат към някаква промяна и някакво действие. Това е плана за деня. Ето три. Стартирам директно с причините. Ето три от често срещаните причини за отлагането и непровеждането на така наречените трудни разговори. Причина номер едно. Вътрешна убеденост, че разговорът е излишен и няма да има промяна. Тоест, говорите и сте убедени, че човека просто няма да ви чуе. Причина номер две. Липса на увереност за това дали разговорът ще премине добре. Тоест, тук има някакви страхове. Дали ще се справите, дали няма да забравите нещо, дали добре ще си изложите твърденията и така нататък. Това е причина номер две. Причина номер три. Страх от отхвърляне след провеждане на разговора. Тоест, след като проведете разговора, съществува страха, че ще има някакви негативни последици. Дали ще са емоционални, психически или уволнение, всякакви. Тоест, страх от някакво отхвърляне. Сега, трите причини имат едно общо нещо, което трите причини. Вътрешната убеденост, че е излишен, липса на увереност и страх от отхвърляне. Те са вътрешни за човека, който инициира разговор. С други думи, самия разговор е труден заради някакъв вътрешен страх, липса на увереност и пак страх. Не е труден заради другия човек или външните обстоятелства. След като минахме през трите основни причини, източника е самия човек, не е в отсрещния. Нека ще ви дам няколко идеи как може да ги преодолеете една по една. Първата причина, вътрешната убеденост, че разговорът е излишен и няма да има промяна. Сега, това, което може да направите в този случай, е да валидирате валидността на това вярване към настоящия момент, а не към момента на възникването му. Тоест, това вярване ви се е появило тогава, когато действително, когато сте си казали думата или сте провеждали разговори с определен човек, не е имало промяна и благодарение на това, това вярване се е появило. Но забележете, с какво се, ако си представите, че всяко вярване е едно животно, с какво според вас се хранят тези вярвания, за да стават по-големи и по-големи? Храната за вярванията, за да растат, да стават по-големи и по-стабилни, вярванията обичат да се хранят с доказателства. И какво се случва? Вие вярвате, че определен човек няма да ви чуе и всеки път, когато все пак трябва да му кажете нещо, го казвате, но не с особена убедителност, не с особено желание, не с особено вярване, че нещо ще се случи. Съответно, то нищо не се случва, не се променя, човек отсеща не ви чува и ето ви още едно доказателство, че другия въобще не слуша. Доказателствата се хранят, вярванията се хранят с доказателства. Но характерното е, че ние имаме една такава особена селективност, която има определено вярване. Забелязваме доказателствата, които са в подкрепа на вярването ни, а не в обратната посока. Но това е друга слабост, за която тук бих ви препоръчал книгата Мисленето на Даниел Канеман. Той е надълго и на широки ги изследва защо се появяват тези слепи петна. Това беше по отношение на първата пречка, как да преодолеете. Ако имате вътрешна убеденост, че разговорът е излишен, просто да валидирате дали към момента това вярване все още е валидно. Причина номер две за отлагане на трудните разговори е липсата на увереност за това дали разговорът ще премине добре. Тук има три неща, които може да направите, за да придобиете увереност
в разговора. Първото нещо е практика, второто практика и третото, вече се сещате, практика. Провеждането и практикуването с подобни разговори с колеги, с които имате изградено голямо доверие, могат да послужат за изграждане на увереност. Друг начин, естествено, е добрата предварителна подготовка. Тя може да е самостоятелна подготовка, може да е подготовка с провеждане на подготвителни разговори с други хора, с които вече имате добра връзка и просто да тренирате. Така че липсата на увереност, скъпи слушатели, се преодолява с практика. Причина номер 3. Страх от отхвърляне след провеждането на разговора. Тук, за разлика от предишния път, само един начин ще ви подскажа. И то е не да избягвате страха от отхвърляне, а да вникнете в това, кой е източника на този страх. Малко по-дълбока работа, но може и сами да се справите. Нека да завърша с два въпроса, които вече да ви предвиждат към действие. Запознах ви с трите основни причини за трудност на разговорите. Те всичките тръгват от едно място от самия човек и три начина за тяхното преодоляване. Двата въпроса, с които ще завърша, е въпрос номер 1. Кой е най-лесният труден разговор, който може да проведете още тази седмица? Кой е най-лесният труден разговор, който може да проведете още тази седмица? Действайте, направете или още днес, бих казал, когато слушате този подкаст. И въпрос номер 2. Кой е най-трудният разговор, за който може да се подготвите чрез тренировка с приятел? Да, това може да е разговор за повишаване, за промотиране, за преместване, за каквото и да е. Тренирайте го с приятел, който и да е този труден разговор, защото реално, колкото по-бързо го направите, в повече случаи, толкова повече ще се спестите от чакането и неудовлетворението от непровеждането на този разговор. Това беше за днес, скъпи слушатели. Три причини за трудност на разговорите, епизод 694. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!